Смелост. Често използваме тази дума и не спираме да мислим за нейното значение. Имало ли е случай в световната история, който да е истинска проява на смелост, действие на цяла една нация, акт, който спасява живота на хиляди, дори десетки хиляди? Отговорът е кратък. Пример за подобна смелост може да се открие в историята на българския народ, който колективно и дръзко не се подчини на нацистката заповед да се унищожат всички, около 50 хиляди български евреи по времето на Холокоста. Един обикновен народ успя да каже не, заради своята неподправена смелост, единство и непоколебим морал. Не на влаковете за депортиране, не на концентрационните лагери, не на машините за убиване, да за спасяването на своите еврейски съседи, да на справедливостта, да на смелостта. Тази смелост прави българският народ необикновен. Уинстън Чърчил е казал: цената на величието е в отговорността. Българският народ пое своята отговорност. В края на 1940 година Втората световна война е в началото си. Нацистка Германия е смазващо силна. Войната е на прага на България и тя трябва да направи своя избор. На 7 септември 1940 година България е присъединила Южна Добруджа към пределите си с официален договор, подписан в Крайова Румъния и признат от великите сили. Ориентацията на страната ни към Германия тласка правителството на България към създаване на антиеврейско законодателство. Още преди включването си в Тристранния пакт, българското правителство изработва и внася в Народното събрание закон за защита на нацията. За първи път в многовековното си съжителство българи и евреи са разделени, и то от закон, който противоречи на Конституцията ни. Правителството и Народното събрание са засипани от протестни писма. Протестират българските писатели, лекари, адвокати, артисти и Светия синод на Българската православна църква. Въпреки протестите, на 24 декември 1940 г. законът е приет и влиза в сила от 23 януари 1941 г. Евреите са длъжни да обявяват произхода си в общините и полицейските управления, да премахнат окончанията ов, ев и ич от фамилните си имена. Не могат да бъдат приемани за български поданици, не могат да бъдат избиратели или избирани в публично-правни органи, дружества и организации, не могат да заемат държавни или общински служби. Забранено е да встъпват в брак с българи и да притежават непокрити имоти. Ограничени са приемат в учебни заведения, упражняването на свободни професии, търговия, индустрия, занаяти. Всички евреи са задължени да регистрират местоживеенето си, като могат да го променят само с разрешение. Задължително декларират имуществата си. Всеки евреин е задължен да носи на ревера си жълта шестолъчна звезда, а участниците в Балканската, Междусъюзническата, Първата световна война и сираците носят жълто копче. Давидовата звезда задължително се поставя очертана с черен контур върху всички еврейски жилища, предприятия и магазини. През април-май 1941 българските войски влизат във вече окупираните от Германия територии на Вардарска Македония и Беломорска Тракия, без това да е скрепено с официален договор, а по силата на така наречената Виенска спогодба доктор Клодиус. България приема администрирането на тези територии. На 20 януари 1942 г. в Берлин се провежда конференция, на която се решава съдбата на почти 11 милиона и 300 хиляди евреи от 31 европейски страни. Те трябва да бъдат унищожени. На 29 август 1942 г. в България се формира комисариат по еврейските въпроси, оглавяван от Александър Белев. Той подписва споразумение с Теодор Даникер за депортирането на 20 000 български евреи в лагерите на смъртта. Организацията по изселването е прецизна. В началото на март 11 343 души от Македония и Беломорска Тракия са депортирани в концентрационните лагери. От тях оцеляват само 12 души. В плана Белев-Даникер се предвижда изселването на няколко хиляди евреи от България, но българското общество се мобилизира и противопоставя с всички свои сили срещу изпълняването на този план. Протестират 42 депутати от управляващото мнозинство, сред които е подпредседателя на Народното събрание Димитър Пешев, Светия синод на Българската православна църква и много обикновени български граждани. Тези протести стават на фона на отстъплението на германската армия, когато е развенчан мита за нейната непобедимост. Жестоката участ отминава българските евреи.
благодарение на противопоставянето на политиката на гонение и на идеологията на Холокоста, като по този начин се спасяват не само българските евреи, но и обществото ни като цяло. Спасението на българските евреи от унищожение е и спасение на българския народ от позора на геноцида и е поредното доказателство, че човечността има повече шансове да победи, ако се отстоява непрекъснато и неотстъпно.